И какво сте хора, само ръчелен, че аз отиваме за... Какво отиваме за пица? Минаваме през прекрасните граждани. Чакайте ви се похваля, имам нови слушалки за гейминг и ще има по-добро качество на звука. Всеки мой клип за гейминг. Отиваме за пица. В момента ето сега ще си поръчаме пица. Така, имаме при пицария Упс. Ето тук са пиците. Тук ме питат къде са пиците, тук съм срещу. Така, сега ще поръчвам. Ами аз да си избех, като бях шунка кашкава. Пица с шунка и кашкавал. А ти има ли звучи? Чакай. Пайде се специално и тия. Тия специални много ги харесвах. Ето малко кадри от София. Това списание го обичаха, но стари времена. За дома е. Точно се прибираме. Имам готини нови слушалки, сега ще имам по-хубаво качество звука на гейминга. Така. Това, което чувате, ти ще носиш за малко. Защото пици и разпис. Довиждане, весели празници. Да, хора. Продължаваме нататък към София. Минаваме покрай най-хубавото място в света, най-богато Скопие. И сега ще имаме ето как пресичаме. Пресичаме като такви индианци. Такви индианци пресичаме. Пресичаме като такви индианци. И като по наближиме място, където живееше спре клипа, за да не почнете да ме деднете, да ме викате за автографи, за такива работи. Не че ми харесва. Ето един най-прекрасното място, без фейскам. Се приближавам. Вървим и право страхотно място. Вижте. Вижте прекрасно място. Да. Вижте тук е цигар. Обикаляме из София. Новите ми слушалки са на Индус. И са за 20 лева. Точно как хора за 20 лева. Те са хубави слушалки, аз ги изпробвах. И сега отиваме към къщи. Ето малко гледка. Не живеят тук. Живеят другаде. Така хора. Ето една прекрасна кола. Малко се вижда от слънцето. Какво да снимам? Да как върва като някакъв индианец. Като Индиана Джонс. Чуваме... Най-господа чуваме разговор по телефона. Ох! Добре бе. Това на лед бе. Аз стъпил на лед. Къде няма лед, само тук има. Тук сигурно никога не грее слънце. Тук никога не грее слънце.
Така. Вървим. Ето някакъв блок. Ето някакви други блокове, не знам кои са. Пише 425 блок. На камерата, ако се вижда, аз ви го чета. И ето там вече се виждат други блокове. И се надявам да минем покрай старото място, където продаваха фурнети. И си взимахме много често. Но вече няма. Няма такива неща, хора. Сега има алкохолен магазин. Нека магазин нон-стоп. Решим обувките. Какво? Път не върши ли е затворен? За кога? Ето друга улица. Пак ще пресичаме тази улица. Ще пресичаме улица. Ходим като индианци. Ето там. Гледки из София. Гледки клипа, ако правиш, покажам гледки. Да, че няма качвам фейскам. Да, никой приятел не ме види. Так снимам клипа за YouTube. Нещо, че ми каза името. А името е нещо много лично. Така. Ей там онова оранжевото. Ако се вижда. Оранжевото едно време беше магазин за фурнети. За магазин за алкохол. Мисълта изпълнена. Взехме си пица, се прибираме към нас. Виждам хора, не ги познавам. Така че ето тук и да. Тук се прави разходка из София. Това сме далеч от нас. Аз няма прави обработване на клипа как. Аз вижда пешеходна пътека. Спирам. Чакам, мерси. Вързваме. И така. Добре. Сега ще минем. Ето го по-отблизо пак. Сигурно пак не се вижда. Да, ето хора, никакви хора. Тя няма да разберат, че сме ги снимали. Няма да разберат, че сме ги снимали без кой. И така, хора, най-мирно да спирам клипа. Това беше с клипа ви харесва и байте здрави! Чао, чао!